Една невероятна идея на Таня Костова и нейните антики – да разходят гостите на фестивала да разгледат Сан Франциско. Втория български фестивал на колела в Сан Франциско оттегли. Че не може с две думи да се опише радостта от това, което сме приели от нашите прадедци и с нашето младо поколение, синове, дъщери, внуци, ние го пренасяме напред в бъдещето за българското поколение и за нашите приятели от света. Много щастие има в нашите сърца. С две думи, прекрасно е. Как се чувстваш тази сутрин? Прекрасно. Създадохме си един вълшебен свят и всички тук споделяме този вълшебен свят и се качваме в един български автобус някъде в Америка, Сан Франциско, и Иван започва с гайдата и Цветанка тръгва с песен и целият автобус отговаряме. Просто не може да бъде по-хубаво. Това е един празник за душата сърца. Чувстваш ли се различно облечена в тези носи? Разбира се. Какво усещане? Аз съм една невеста, която идва от други години, от друг свят, който също съм много щастлива да споделя с моите деца, които са отзад. И шансът да споделя това, което аз съм преоткрила последните няколко години с тях, е невероятен късмет за мен. И да се докоснем до магията на творчеството, което всички тези професионални и непрофесионални артисти създават, е невероятно. Нека покажем кои сме, да сложим един печат български на възловите места в града. Да танцуваме български хора с най-добрите музиканти, потопили ни в магията на българския фолклор и с духовно надарени хора, имащи усета да я попиват. And I have a love for the Bulgarian music and the folk cultures that we share, connected through the Balkans. There are many similarities throughout the Balkans. We have your padushko, we have the food you have, we have the same words. So I have this love for the culture that will never die. That's been with me since I was a child. Merci. Впечатляващо много деца и млади хора присъстваха и тази година на фестивал Антика. И това е надеждата за бъдещето. Тук именно осезателно се вижда как традицията се предава от генерация на генерация, как младото поколение пренася българския дух през времето и пространството. Забратка да се харесвам и с ярко червило и с много руш. Да изглеждам добре на сцената. Готова съм за българска матрона. Или Мадона. Мадона.
От една страна българите, от друга страна присъстващата многобройна публика чужденци се чувстваха странно близки. Хора от различен произход – стари, млади, деца, хървати, немци, азиатци – влизаха в музиката и заживяваха в нея. Кой колкото може, но с отворени сърца, подскачаха, дивееха. Беше хубаво, беше много хубаво. Ама тя веднага позна, че сме от България. Айде сега да рипа с нас заедно тук. Айде, зайче оборо. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. В този ден не само слънцето грееше радостно, но и хората светеха. А знамето ни се развяваше с истинско достоинство. Ден, в който се чувствахме толкова горди от факта, че сме българи и можем да кажем на всички тези хора, скупчили се около нас с фотоапарати, че това е България. Прекрасен, незабравим ден. Благодарим ви, Антики!